Вода ще носиме, тази. Аз взех хилм литри и половина, ма тя малко. Как го обличат, как го обслужват. Да. Сниме го началника. Чакай малко, чакай. Е така. Какъв е. Така, 3 души го обличат, братче. Това е голем директор. Айде. Това да не го съблича. После така ще го товарим. Прибирай фотоапаратчето. Свети, на кой е тази кърбичка и това? Това ще разпърля. Не, това време вече. Айде си ходи, бе. На топло, защото е дома на Жешко. Ема, не е по-нека сърба на дължина. Двете са както майка. Афа! Играю. Моето ти е повече, но ти ми подпали Бог. Ден рождения! Да те черпим бомбона нещо! Бомбона! Една бомбона, една фафула. Кура си покажи да зададеме целия кадър. Чакай си бомбото! Оператора! Айде, аз тръгвам.